така. Днеска цял ден заигравки с пушката, смяна на пружини, на бойния клапан, също и на ударника. Стрелях на 50 метра. И сега искам да направя една мишена на 25 метра. Пушката ми е простреляна на 50. Ще се целя на дотове и се надявам да се получи що горе добра мишена. Пуснах няколко изстрела в простреловачната, не знам дали се виждат. Оптиката ми е с увеличение по 20. Не се виждат много добре мишенките. Това ми беше първата грешка на третата мишенка. Като не е пристреляна на кръст. 25 метра. Целя се малко върху първия half mil dot. Ще забързам стрелбата малко, понеже мишената няма да стане идеално. Така или иначе. Това е бързината. Да, се целя всичко е 6. Трябва да оставя една мишенка непрострелена. Така. Ето е пушката, слънцето грее от ляво надясно. Да видим как е станала мишената. Това е резултата, без много да се целя, стрелба, както казвах, на дотови, не ми е простреляна пушката за 25, а за 50 метра. Тук направих първата грешка. Тук втората.
Но ми се струва, че е приплъзнало насам. Важното е, че пушката стреля точно.